Здравейте, приятели на Фотокафе! Днес ще си поговорим за една нова фотокамера. Това е Canon PowerShot G5X. Тази камера не е наследника ми, по-скоро е продължител на G-серията на Canon. Както си спомняте, миналата година на страниците на Фотокафе представихме един от първите представители с едноинчова матрица, Canon PowerShot G7X. Тази година Canon продължиха серията, пуснаха G5, за който ще говорим днеска, и пуснаха G9. И двете камери са с едноинчови матрици, едни и същи като размер, като пиксели, като процесор. Разликата основно е в възможните функционалността между двете камери. За днешната, за която ще говорим, е G5. Общо да, тя се явява почти топ клас от цялата G серия. Конкретно едноинчовите матрици, няма да споменавам G1. Но, както казвам, тя е на върха. Защо? Ами, за разлика от G7, има вече вграден електронен визор, имаме подвижен дисплей, пък G9 е по-урязания вариант дори от G7. Като за начало, нека да видя какво има в кутията. Така, отваряме кутията. Имаме задължителната книжка, инструкция, софтуер, самата камера. Всъщност аз вече съм я виждал камерата, но тази я взех нарочно съвсем нова, но отваряна, за да мога да ви покажа на вас, когато си я вземете, какво представлява. Ето е самата камера, дисплеят, който се отваря и се върти в почти всички посоки, електронният визор. А и като погледнете, самата и форма много докарва на класически фотоапарат. Изработена изцяло от магнезиева сплав корпуса, много е здрав, много солидно е направен и благодарение на някои допълнителни екстри, които са до палеца и малкия гриб тук, е изключително удобна за хващане. Да оставя на страна и да видя какво има още в кутията. Батерия, захранващ кабел, ремък за носене и, разбира се, зарядно устройство. Едно интересно нещо е, има едни много интересни ушички, които се слагат на корпуса на камерата, понеже заради по-малките размери, сравнено с стандартната фотокамера, тези ушички са доста малки и не могат да поемат изцяло ремъка, който е предвиден за G-серията. Заради това има едни малко допълнителни уши, които трябва да ги сложите преди да вържете ремъкът около камерата. А както знаете или както винаги аз ви съветвам, задължително слагайте ремъка и носете камерата си на врата от съображение за сигурност. Така, батерия, това. Значи ще отида да заредя батерията на фотокамерата и ще се върна след половин един час. За вас, естествено, това време ще мине доста по-бързо, за да кажа накратко основни характеристики, неща по дизайна и така нататък. Като за начало малко технически характеристики. Едноинчова матрица с около 20 ефективни мегапиксела. 4,2 кратен оптичен зум, т.е. приравнено към 35 мм стандарт, т.е. се явява все едно 24 105 мм. Много светлосилен, 1,8 е максималната диафрагма в отворената му част, т.е. на 24 мм. А в най-дългата, т.е. около 100 мм, светлосилата пада на 2,8. Процесор DIGIC 6, това е процесорът от последно поколение на Canon.
електронен визор с 2 360 000 пиксела, т.е. много качествен и много добър за кадриране визор. Споменах вече за подвижният екран, почти във всички посоки. Какво остана? Ага, свързано с Wi-Fi. То имах си хас фотокамера от това поколение да няма връзка с мобилните комуникации, били те телефон, таблет или пък дори телевизор, който поддържа Wi-Fi и NFC връзка. Малко подробно сега искам да кажа нещо за корпуса. Казах вече, магнезиев корпус, защитен от прах и от влага, удобен за хващане с много хубави гумени, как да ги кажа, уплътнения на местата, в които да хванете камерата. Така, корпус. С какво е интересното? Скролерите, с които се управлява камерата. Имаме един, който се намира около обектива. Ето тук. Имаме и още един, който се намира тук, в предната част, където е, кажи речи, спусъка. Около спусъка имаме селектор, с който се управлява вариото. Всъщност, нека да пусна фотокамерата. И вариото с натискане на селектора наляво или надясно може съответно да приближавате или да удалечавате изображението. По същия начин може да програмирате да не се случва това с този селектор, ами с гривната, която е около обектива. Като по този начин може да си гарантирате и точно превключване от стъпка на стъпка, т.е. от 24 на 28, на 35, на 50, на 75 и така нататък милиметри, т.е. на класическите обективи. Другото интересно нещо е, това е корекцията плюс-минус, изнесена е на отделен бутон, модерно е в момента, много е актуално и честно казано наистина ми липсва, когато ми попадне камера, в която този контролер не е изнесен по този начин. Много лесно се работи с него, просто завъртате и веднага правите корекцията. Не е нужда да помните кой от бутоните е за плюс-минус корекцията и да гледате на дисплея, направили ли сте корекция или не сте направили. Просто гледате върху камерата и веднага виждате дали има заложена някаква корекция. Другото интересно нещо, това си е класическия програмен диск. На него си има всички режими като програмен, като приоритетна скорост, приоритетна диафрагма, ръчен, видео заснемане, както и една така наречената къстъм настройка или персонал. Т.е. да си персонализирате фотокамерата по начин, по който на вас ви е удобно и избирате го и знаете, че това е нагласено така, както вие искате. Изход за външна светкавица. На камерата може да закачите професионална външна светкавица. Какъв размер, това се зависи изцяло от вас, но няма никакъв проблем да закачите дори и най-високия професионален клас, тип 600, да речем. Ако не искате да снимате с външна светкавица, то разбира се, камерата си има и вградена малка светкавичка. Нещо, което мога да кажа, все пак аз съм снимал с тази камера, светкавичката е прекалено нисичко и има опасност да, как го кажем, да получите ефекта на червени очи. Заради това е хубаво или да използвате някоя по-голяма външна светкавица, ако искате да правите по-сериозни и по-качествени снимки, или пък да включите функцията за корекция на червените очи. Знаете, там светкавицата премигва няколко пъти и тогава прави снимката. Да се върнем на дисплея. Дисплеят е с хубавата функция, освен да се върти в всички посоки, но и с управление с докосване. Знаете какво означава това, където и да докоснете дисплея, съответно там отива автофокусната точка. Ако сте избрали такъв режим с избор на автофокусни точки. Ако изберете режим, в който да натискате и да снимате едновременно, то в момента, в който докоснете дисплея, почти мигновено камерата фокусира и съответно прави снимка. Другото, което е, може да управлявате меню, настройки, да разглеждате снимки подобно на смартфон и
изключително лесно и удобно, а пък и за всички нас, които сме свикнали с смарт устройствата, нека го кажем, че вече ни е в кръвта. Така, друго интересно по корпуса. Отзад на гърба виждате класическо управление на камерата. Изкарани са няколко функционални бутона с цел по-бързо да може да правите някакви настройки или пък да искате да смените фокуса, ако не ползвате тъж дисплея, бял баланс, режими на светкайцата, макро режим и още други неща. Най-интересното нещо, което на мене най-много ми харесва сравнено с G7-цата, защото, както казахме, това е малко по-висок клас, е електронният визьор. Някак си след толкова години фотография не съм свикнал да гледам и да кадрирам изцяло само по дисплей. Ми предпочитам винаги окото ми да е на визьора. Така се отделям някакси от околния свят, от всичко, което ме заобикаля. И в мене, т.е. за мен остава само това, което виждам през обектива на камерата. По този начин кадрирам много по-добре, а пък ако ръка да мина и на ръчен фокус, това ми спомага допълнително, защото освен, че много е добър като резолюция дисплея, има функцията пикинг, която ми спомага за перфектно качество, когато фокусирам на ръка. А фокусирането е лесно. В момента, в който включа наръчен фокус, съответно камерата знае, че съм наръчен фокус и ето този скролер тук започва да изпълнява ролята на фокусиращ пръстен. Друго интересно. Общо взето, това е интересното за G5 камерата, извинявайте. А пък ще седна на страницата на фотокафе да споделя и малко мнение за усещане като снимане, за различни режими на снимане, как е при по-високо ISO или въобще как я усещам камерата. Ще се видим, значи, там.